Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една много полезна концепция за оборудването ви, която ще ви помогне да елиминирате всякакви болки, неудобства и да се чувствате перфектно на работното ви място. Ето какво имам предвид. Столът трябва да е много добре оборудван с настройки, за да посрещне нуждите ви от движение и за да пасне на вашето тяло. Тръгваме с настройките отдолу нагоре. Краката спокойно стъпили на пода, да могат и свободно да се движат. Когато си сложите ръцете върху подлакътниците, те трябва да имат прав ъгъл. Следва височината на плота. Когато подлакътникът е на нивото на плота, няма ръб, който да ви пречи на китката и да ви спира кръвообращението. Имате едно много яко бюро, което е височинно регулируемо, перфектен стол, обаче врата продължава да ви боли. Може би се навеждате, за да виждате долу лаптопа или имате затруднения с дистанцията до монитора. На помощ идва ето това алуминиево рамо, което е много гъвкаво и се настройва с едно движение на ръката. Дава ви правилното отстояние на монитора и правилната височина. Ако си работите с лаптопа, тази приставка ще го повдигне, за да го ползвате съвсем свободно като монитор. Хитро, нали? Не ви препоръчвам да седите през цялото време. Най-малкото, като седите, може да си полегнете и да поработите така назад. По този начин се премахва напрежението от гръбначния стълб. В 20-30% от времето си препоръчваме да работите в изправено положение и да се движите. По този начин тялото ви ще компенсира нуждата от движение, кръвообращението ще се подобри, а с това ще станете по-свежи. Разбира се, не забравяйте да почивате на всеки 50 на минути, да се разходите или да направите малко гимнастика. Сега продължаваме с едни много интересни артикули, за да постигнем 100% ергономия. С нашата поставка за крака, все едно, че карате скейт или сноуборд. Тя ще ви освежи и ще стимулира мускулите ви. В краката има нервни окончания, които кореспондират с много от органите в тялото ви. Когато краката изпитват неудобство, се чувствате напрегнати и неспокойни. Това, което ви препоръчваме, е тази поставка от полиуретан, която ще ви помогне да се отпуснете. Все едно, че вълна преминава през тялото ви и релаксирате. Усещането е като на масаж на ходилата. Ако имате недостатъчно светлина на работната повърхност, може да изпитвате главоболие и да се чувствате потиснати. Настолната лампа може да се регулира с различни цветове и сила на светлината. Ето това вече е 100% ергономия. Елате и тествайте всички продукти или директно си ги поръчайте на сайта ни chairpro.bg. Ако нашите идеи са ви харесали, абонирайте се и кликнете камбанката. Ще ви показваме още полезни съвети. Желая ви отлично настроение, перфектно здраве и до скоро! Чао!